Среща, приятели! Фулклорна трапеза започва, аз съм Каролина Дичева. Днес настроението тук ще бъде сватбарско. Идеята на това издание на Фулклорна трапеза е да ви покажем две рецепти за сватба и много сватбарски песни и танци. Знаете, че в миналото сватбите са се правили като приключи земеделската работа. Ето защо края на октомври е хубаво време да се повеселим по-сватбарски, без да нарушаваме традицията. В рубриката Еднонаходка ще ви срещнем с представители на ансамбъл за автентичен фолклор Капанци от разградското село Гецово. С тях ще се веселим по-капански. И така, без дълго предисловие днес, хайде на хорото! Първата рецепта за сватба, която днес ще видите, е сватбарска каша. Тя е заснета от нашия екип в хисарското село Ново Железаре. В кой момент от сватбата се прави тази каша и какви продукти включва, вижте сега. Нека да се представите вие. Мария Ангелова съм аз. Какво ще представите? Ние ще представим сватбарска каша. Тя се приготвя само за сватба, в деня на започване на сватбата, като начало. В петъка се чука каша у момкови, у момчето. В събота се вари кашата у момчето и започва сватбата в събота. Събират се дечица от улиците, тичат покрай бабите кашарки, които варят кашата, подлагаме шепичките, сипват ни в шепата и си я ближиме. После се нареждаме пак, ама бабите не дават по-повече. Трябва да има и за сватбарите. Започва бръсненето на годиника, събират се сватбарите у момчето и се разсипва каша, сядат и с ракийка си хапват кашица като начало на сватбата. Изключително интересно. Да, интересно и е само за сватбата. Можем да се приготвим и ние като ядени, обаче е основно за сватбата при започване. Да. При започване. Малко продукти включва. Малко са продуктите. Продуктите са само жито. И се вари житото във водичка. Една част е житото, 4 части са водата и солчица. След като се свари кашата, се направи запръшка с олио, с малко брашанце и се забърква в кашата. Слага се и захар да се подслади. Това е цялата процедура. Основното тук е, че след като се свари кашата, трябва да се завие хубаво, да се задуши. Вари се в голям казан. За сватбата, за доста хора, за стотина и повече, така са били сватбите по селото някога. Задушава се кашата поне час-два хубаво задушена и след това се разсипва в купички. Днес повода да направите тази каша не е сватба, а гостуването на нашия екип тук. Затова всичко ще бъде в по-малки количества. С какво ще започнем? Ще започнем с запалване на котлончето и слагане на житото. Житото сме го измили. Една част е житото, 4 части ще сипим водичка. През
Варяването на житото има ли някакви правила? Абсолютно никакви правила. Но, житото се вари на по-слаб. Студена вода и на по-слаб огън. Това е всичко. На огнището. Сега няма да правим огнище, защото в по-малки количества ще го сложим на котлона да се свари. Котлона вече е запален и тенджерата е поставена отгоре. В този момент казахте, че трябва да добавите солта. Трябва да сложи малко солчица, по-бързо ще заври водата и за овкусяване на кашечката. Сега ще разбъркам и да отиди. Много време ли изисква житото? Не, само докато поври 10 на минутки, може би след завиране на житото и кашата е готова. Това е. Както се вижда, житото е готово. Да, кашата вече е готова. Сега ще приготвим само за пръшката. Ще я завием хубаво след това. И е готова за... С такава гъстота ли трябва да е? Трябва да я оеми на водицата от всякъде. Изобщо е, сега ще сложим захар, да я подсладим. Преди да направим запръшката, слагаме и захарчицата. И ето, кашата е готова. Ето, точно в това състояние. След като я завием, тя ще се оеме още мъничко. Ще се остане само на кашечката. Ще сложим тигана. Сега ще сложим олиото. Така. Ще запържим и една лъжичка брашно. Според кашата, тя е в малко количество. Ще трябва и малко брашно. Една лъжичка. Да придобие златист цвят. Ще го прибавим към кашата. Нашата каша е към своя край. Ти вече е готова. Ето. Прашенцето си придоби златист цвят. И така горещо се изсипва. И така горещо се изсипва в кашата. Ето, така. Готови сме, кашата вече дори е сервирана. Само да ми кажете как едно време сте правили сватбите тук. Започнахте в началото с този разказ. Как сте канили гостите за сватба? Някога сватбите се правиха с палатка пред двора, пред къщата на момчето, защото там се правише голямата сватба. Поканваха се хората по селската уредба. Имаше радиоуредба, тя и сега се продължава да съществува. Някога се обаждат, съобщават, който обича да заповяда. Сватба, жени са, името на момчето, на момичето, сватбата започва в събота, в неделя вечерта. В събота са най-близките на момчето. В неделя вечерта от 5, от 6, според времето, според сезона. Музика се хващаше задължително по двама, по трима там музиканти. Не чак такива известни като сега, обаче винаги имаше на сватбите си, имаше музика и продължаваше до зори сватбите. Освен кашата, с какво друго са ги вещавали? Освен кашите се вареше фасул с месо предимно. По-късно започна вече да се прави задушено с дроб сърма. Благодаря ви за този увлекателен разказ и за тази рецепта, която показахте на нашите зрители. Надявам се, че мнозина от тях ще опитат да приготвят в домашни условия тази сватбарска каша. Сватбарска каша. Необходими продукти. Една чайна чаша грухана бяла пшеница. 4 чайни чаши вода. Една чайна лъжица сол. Една чайна чаша захар. 3-4 супени лъжици олио. Една супена лъжица брашно. Говори Димитраде.
като вече видяхме как в Ново Железаре правят сватбарската каша, сега е време и за втората рецепта за днес. Тя е заснета в Крумовград. Предстои да видите приготвянето на една много специална сватбарска пита. Уважаеми зрители, до мен е певица от ансамбъл Изворче, която ще ни покаже как в Крумовградско замесват хляба. Ще ви помоля първо да се представите. Казвам се Анка Иванова. В този ансамбъл съм от 3-4 години, не съм от най-първите, но винаги, когато се събираме, ние си обменяме разни старинни рецепти, пеем старинни песни, обичаи, показваме. Тъй като моето детство е протекло не в селата, аз съм израснала в Крумовград, за мен беше много интересно, защото все пак моите корени са оттам. Моите родители са от село Малък Девесил, като малка съм се преместила в града и така аз приоткрих отново своите корени. Какво ви задържа в този ансамбъл? Какво? Значи ансамбъла може би ми даде запълни мястото в душата ми, което с години съм се питала какво точно ми е липсвало. Значи аз открих себе си отново. Зареждаме и обичам най-вече. Обичам да пея, обичам да се забавлявам и да научавам нови неща за неща, които до тук аз не съм знаела. Неща за моя роден край, неща за моите корени. Така по този начин аз мога да предам на моите деца, които също нищо не знаеха за моя роден край. Научихме първо носията, не знаехме. Обляках носията, децата ми и аз също се почувствах страхотно. Но и децата ми много бяха пленени от багрите на нашата носия. И всъщност, както казах, аз запълних една празнота. След всяко идване на сбирка, след всяко едно участие, аз се връщах много заредена, много, с много положителни емоции и много-много обогатена. Хората, с които работя, също са много положителни, много емоционални, много отзивчиви. Това също запълва празнотата, запълва лошото. Нека да кажем на зрителите какво точно ще представите, как се нарича питата, която ще покажете. Значи ще покажа обреден хляб, сватбарски, хляб, който се приготвя и се подава между младоженците в четвъртък преди сватбата, или той се казва хляб за запичане, квасник, понеже се приготвя с квас, се нарича квасник. Да, с закваска. Най-напред какво се прави? Най-напред се пресява брашното, за да вкараме въздух, да стане пухкава, като задължително брашното трябва да бъде чисто пшенично бяло брашно. Ще пресея три пъти. След това какви други продукти включва? Значи ще добавиме закваска, ще добавиме малко сол и вода. Основно това са продуктите. След като се омеси тестото, хубаво, меко хубаво тесто, то се остъй като е с закваска, трябва да поседи малко по-дълго време, за да втаса. Когато втаса, то се премества вече в тавата и обаче преди да се постави в тавата, трябва наново да се омеси, хубавичко да може да стане хубава, пухкава пита, хубава, пухкава погача. След като вече питата е готова, Тя се намазва с яйчице, отгоре се слагат ядки, слагат се плодове изсушени, слага се захарчица, намазва се с яйце. Значи всичко това обаче има символика, всичко се прави за здраве, за берекет, за много любов и плодородие. В днешно време правят ли се тези пити? Може би по-рядко. Когато се зададе сватба. Да, може би много по-рядко. Сега повече се поръча някъде и се прави, но има все още, има тук и там места, където се приготви такава. Yeah.
нека да продължим с работата. Пресято е вече брашното. Да, пресяхме брашното. Сега още веднъж, за да може хубавичко да може да бухне. Какви култури се отглеждат предимно в Крумовградския регион и специално за житото? Житото някога се е сяло, може би преди 20-30 години се е сяло, но в последните години повечето се купува, носи се, иначе хората са се сяли и са си произвеждали сами брашното, имало е воденици, където са ходили да си мелят брашно. Друга култура, повече като че ли се сеял ечемик, ръж, но най-вече царевица. Защото от царевицата те приготвили освен питка царевична зимата и царевична каша. Това е, може да се каже, че едно от основните поминъци тук в нашия край за зърнените култури, а иначе като цяло в нашия край се отглеждало тютюн. Тютюна е бил основният поминък. Последно време започнаха да се отглеждат и много зеленчуци. Района ни предполага, има удобствата, има вода, има достатъчно слънцегреене и се отглеждат зеленчуци. Вече сме готови. Вече сме готови да месим. Значи, когато една жена трябва да меси такава пита, първо те са избирали жена, която е близка на семейството, но задължителното изискване било да бъде от цяло семейство. Тоест, да не е дете на разведени родители, тя самата да не е разведена, да не е също вдовица. Така, хлябът се замества с огромна любов и с наричания. За здраве, за любов, за мир в семейството. Така, за кваската имало традиции понякога да се взима от три добри семейства, защото искат да поставят ново начало. Така, сега добавяме за кваската. Символиката на числото 3. Да. Така. Какво съдържа за кваската? За кваската, приготвена по специален начин, това е жива култура, която се приготвя, като в случая аз съм я направила, намерила съм трахана, това също е традиционна храна тук за този район, която се приготвя с закваска, брашно, вода, оставя се да кисне около една седмица да втасва, след това се меси, разделя се на малки парченца и се разтрива, правят се на малки ситни къщчета. Значи, такива малки ситни къщчета аз намерих, издирих, поставих ги във водичка, в затоплена водичка, добавих малко брашно към водичката и така то престоя около седмица. Като всеки ден аз подхранвах тези дрождели и за една седмица успях да го разнужа, успях да я събудя тази жива култура. И днес ето вече имаме тази закваска. Така, следващото нещо, което се добавя, малко солчица. Така, ще сложим малко солчица. И другото и специално изискване е малко хладка водичка. Трябва да бъде леко затоплена, за да можем да продължим да стимулираме тази закваска да може да втаса. И почваме да месим. Сега ще добавя водичка. Така. Първо ще бъркаме с лъжичка, докато се разбърка хубаво и почваме да месим. И наричаме младите да се обичат, да са щастливи. Какви други обредни пети правите по вашия край? Значи, друг вид обреден хляб. Това е пита при прохождане на детенце или прощапулник. Той е малко по-различен. Значи по-различен е, меси се отново с закваска.
като закваската, аз забравих да кажа за обредната пита за сватба, кваса символизира умножението, умножението, размножаването, увеличаването, да. Значи, питката, която се прави за прохождане на детенце, тя вече се прави, украсата е по-различна, но тя се прави, тя се меси обикновено от майката, пак се меси, пак с наричане, да е здраво, да е щастливо. И като се умеси хлябът, оставя се да втаса по същия начин, както сега ще видите, но този хляб има малко по-друга украса. Значи той, като втаса, пак се маже с яйчице, отгоре се слагат плодове, изсушени плодове, сливи, ябълки, каквото има, орехчета, наръсва се обилно отгоре с захар и от по-твърдо тесто или, ако в момента не разполагаме, върху питата с три пръстчета се правят като стъпчици. Стъпчици, които стъпчици символизират, че детенце вече може да ходи. Значи интересното за тази пита е, че се раздава, трябва задължително да бъде раздадена от млад човек, от младо момиче, което момиче през времето, когато носи питката, трябва да тича. Да бърза, да тича, да подаде там... Да е пъргаво детето. Да, на определен брой семейства, което символизира бързането детенце да може да тича и да не се спъва. Когато тестото е с квас, повече месене ли изисква? Определено иска повече месене, иска по-голям майсторлък, иначе казано. Трябва хубаво да се омеси, да стане хубаво пластично тесто, което тесто след това вече се завива с едно, слага се в една купичка, покрива се с, поръсва се отгоре с брашънце и се покрива с месалче, се оставя на топло място. Значи времето за втасване понякога 2 часа не са достатъчно. И така, по-бавно втасва, когато е с квас. Да, много по-бавно стават нещата, но пък много вкусно и много ароматен става хляба. И сега върху кръга. Върху кръга вече. Почти без брашно. Когато тестото добие определената влажност, няма нужда от допълнително брашно. Но когато стане по-влажно, тогава вече то лепи и трябва да се слага още брашно. Често ли месите? За празник и за делник? Да, обичам, но за голямо съжаление ежедневното ни е много напрегнато и това се случва обикновено в съботен или неделен ден. Обичаме да правиме питки, баници. Това е при нас като... Това ни е в културата. Поначало в нашите традиционни ястия са точно от този тип. Баници, палачинки, питки правиме, кашник правиме, качамак правиме, клин, родопски клин също. Значи без месене разни каши правиме също с месце, така сутрин за закуска. Общо взето в културата ни това е. Просто ние си го знаем от деца, с това сме израснали. И продължава да битува до днес. Да. Ние вече сме готови. Приключва първият етап от подготовката на питата. Точно. Сега следва тя да си почине. И да може да втаса, да порасне, да се удвои. Ще имаме търпението да изчакаме този момент, след което вероятно ще я моделирате. Да. Ще я премеся още веднъж. Ще я поставя в подмазана с мазнинка тавичка и почвам украсата. Ще оставя да втаса хубавичко и като втаса вече слагаме на топличко да се опече.
уважаеми зрители, тестото, с което ще се моделира сега обрената пита, е готово. Втасало е, домакинята в предварителния разговор изрази своята удовлетвореност. Така ли трябва да изглежда добре втасалото тесто? Да, ето, нашето тесто вече е готово, направено с голяма любов, с голямо желание. Може да покажете, ето, да. Вижда се как то е станало вече на конци, което показва, че то вече е готово. Сега следва да премеся отново тестото, за да го приготвя, да го сложа в тавичката и да направя окрасата и отново да оставя в тавата, да може да довтаса и да слагаме вече да се пече. И така, всичкото е създадено с много любов. Казват, че хляба наистина трябва да се прави с желание и любов, за да стане добре. Да. Ето, готови сме вече. Малко ще премеся за още по-добро набухване, да стане мека като памук, пухкавка. Така. И трябва много брашно, изглежда. Не, съвсем малко брашънце. Така, тестото е топло, както казахме, с марна водичка го замесихме. То не трябва да изтива. И ето, ние вече сме готови. Така. Сега сме готови вече. Поставяме в тавичка, леко намазнена, с малко брашънце поръсваме. Това също ли се затопля до някаква степен? До някаква степен, да, да не се губи топлината. Така, разтиламе хубавичко. Така, отново. Тъй като тази пита в четвъртък трябва да бъде занесена от бащата, братът и снаха, ако има, в семейството на младоженката, с която пита, всъщност, се дава началото на започването на сватбата. По същия начин... Може ли да открием символи в украсата на тази пита? Ето имаме захар. Да и бе сладък живота с захарта, плодородието, здравето и отново плодовитостта. Ето яйчицата. Това е символиката. Да се множат, да продължава българския род. Така, вече сме готови. Послушно е тестото, моделира се лесно. Да, много лесно се моделира. Даже като знак, че всичко е наред, образуват се леки мехурчета. Цяло яйчице се разбива вътре с малко мазнинка, за да може да хубавичко да се размазва. Сега остава сега украсата. Сега започваме. Сливите предварително сме ги накиснали във водичка. Те естествено, докато се пекат, ще си удвоят още обема. Ето, нареждаме. Нека да има берекет в дома им, на младоженците, много любов, да си имат хубави дечица. Така, ще ги подредиме в два реда. Тук сушите ли си плодове в домовете? Да, това е традиция за нашия край. Зимата се прави ушав. От ябълки, сливи, дренки се събират. Това е традиционната напитка. Зимно време, това са витамините. Така, сега ще сложим орехчета, но ще сложим, може би това символизира, нека да са разумни, всичко да бъде в рамките на разумното. Да бъдат здрави, живи, обичащи се и... Така, сложихме. Сега ще сложим и сладостта. Така, подреждаме. Ето. Изглежда добре. Да. И вече сме готови. Сега ще втасва втори път с украсата. С украсата ще стане готова. Ще я завиеме с едно месалче. И след някъде половин, един час, тя ще набъбне още, ще запълни тавата и слагаме я да се пече. Едно време такава питка специална се е пекла в огнището, като се е поставила в поница,
заравила се в жарта и след около 40 минути тя вече е готова за да може да бъде занесена при младоженеца или младоженката. Интересното е, че те си разменяли пити взаимно, но са се старали колкото се може, нали, по-хубава да бъде. Украсите идентични ли са? Значи, винаги е кръгла, това е космоса. Да. Символизира, да. Винаги с плодове, с захар, с орехчета. Това е било традиционно. Сега тази пита ще бъде изпечена във фурна и ще ви я покажем готови, уважаеми зрители. Обещахме ви да видите завършения вариант на нашата обредна сватбена питка. Може да я покажете на нашите зрители, да, как изглежда. Ето, повдигнала се. Да. Получи. Значи, тази питка ще бъде занесена в дома на младоженката от семейството на младоженеца, като наред с тази пита те ще занесат не само питка, но ще занесат и накитите, с които ще бъде булката в самия ден на сватбата. А пък от другата страна, питата от страната на момичето ще бъде придружена с подаръци, много лични подаръци за младоженеца. Които тя е изработила. Които тя е изработила за родителите на момчето и за самия младоженец. Увлекателно разказвате и ви благодаря, че успяхте да ни докоснете до старите традиции чрез този обреден хляб. Живи и здрави и... Фолклорна трапеза сега продължава с още песни. Днес в рубриката Етнонаходка ще ви срещнем с представителите на ансамбъл за автентичен фолклор Капанци към Народно читалище Просвета 1883 и клуб на пенсионера Втора младост, село Гецово, община Разград. Художествен ръководител на ансамбъл е госпожа Веселина Димова. От участието си през месец май в Велико Търново, в третото издание на Световната купа по фолклор, Капанци спечелиха златен медал и бяха номинирани за голямата награда на форума. В крайното класиране съставът зае третата позиция. Предлагам ви да видите сега как се веселят музикантите, певците и танцорите от Разградско. Музиката
как стигнахте до Старопланински събор Балкан Фолк? Ами с... Ние участваме за пръв път. Били сме и на световен шампионат, и в Светия Влас, и в това Приморско, и в Китен. Бяхме в Хисара, бяхме... Почти всяка година си избираме най-престижните фестивали и работим усърдно. В кои форуми участвате днес? Ами днеска участваме в световната купа за фолклор, защото мисля, че вече сме достигнали ниво да бъдем, изграждаме се, всеки ден ставаме по-добри. Какво представихте? Какво представихте този път? Представихме Капанско веселие, подготовка за празника, имаше точени с баници, кисело мляко наливахме, млякото на сцената, защото нашия регион е известен с киселото мляко и даже имаме празник, фестивал на киселото мляко на края на юли. А нашия регион, специално Гецово, е най-най-известно с това. Точихте баници... Баници, гюзлеми, наливахме кисело мляко, имаме и специална песен. За музикалната програма няколко думи. Това е капански фолклор, нали така? Типичен капански фолклор с мъжките танци и най-накрая завършваме, това се казва войнаджийска ръченица. Винаги на сватбите така са предвеждали булката. Войнаджиите играят отпред с калпаците, с низаните бобови по тях и така. Нещо, то не може съвсем да се представи както е било, ние се стремим да бъде близко до това, което е било. Казахте и битова тъкан. Битова тъкан, нашата носия, капанката е успяла даже в мрачните години на турско ровство да запази белотата на своята носия. Ризите, нашите ризи са на повече от 150-200 години. Имаме автентични, моята е също автентична. Всичко се е правило на ръка и боядисвани, шиени, нишки, всичко. На газена лампа са работили. Капанката е била много работлива. Шевиците, имам чувство, че има нещо свише от космоса. Сега няма кой да го направи това нещо. Нещо уникално. Носията ни е чудесна. Доволни ли сте от това, което постигнахте? Ами да. На нас вече, как да ви кажа, финансова помощ от никъде, но това е едно удовлетворение за нас. Все пак, знаем, че сме направили нещо и сме добре оценени. Thank you.
След това капанско веселие, сега се налага да ви кажа довиждане, приятели! Фолклорна трапеза можете да гледате отново следващата седмица по същото време. До тогава!